И какво става, хора? Днес съм си купил воблер. Сега ще го анбокснем. Така, нека започваме с една ръка. Камерата е ужасно, знам. Нямам друга. Хоп, анбокснахме го. Тук воблера. Кажете дали ви харесва. Сега, нека го поразгледаме. От О, фък, пръщите ми. Не се обадах на него. Ето купичките. Нищо особено. Ето ги. Ето ги от другата страна купичките. Хайде да фокусирай. Едни и същи са. По тях има прах, който мен ме навежда на мисълта, че тия купички или са хубави, или са на менте. Ето са. Така. Напил самия воблер. За 2 лева. Пак 2 лева. Така, нека да не се обалям на куките. Не знам колко са остри. Хора, би се свадало в щуки. Някой да каже в коментарите дали това е добро за щуки. Да. Ето, който иска да пита, ето активата, ме интересува. Нищо. Ето го, как идва е така. Така идва и видяхте в началото и това ще бъде всичко. Сега е време да се понарадвам на воблера. И до скоро! Чао и до нови срещи!